Басня за костенурката и зайчето. Зайчето винаги се хвалило пред другите животни колко е бързо и как никой не може да го победи в бягане. Костенурката, която слушала тези хвалби, решила да предизвика зайчето на състезание. «Хей, зайче!» казала костенурката. «Нека видим кой от нас е по-бърз. Ще направим състезание до онази далечна точка». Зайчето се засмяло и веднага приело предизвикателството, сигурно, че ще победи. На следващия ден състезанието започнало. Зайчето, уверено в своята победа, започнало да тича бързо и скоро изпреварило костенурката. По средата на пътя, зайчето решило да си почине под едно дърво, тъй като било убедено, че костенурката няма шанс да го настигне. Докато зайчето спяло, костенурката продължавала да се движи напред с бавни, но постоянни крачки. В крайна сметка, тя минала покрай заспалото зайче и стигнала до финалната линия. Когато зайчето се събудило и видяло, че костенурката вече е на финала, то се затичало с всичка сила, но било твърде късно. Костенурката вече била победител. Поука. Постоянството и упоритостта често надделяват над бързината и самоувереността.